Това е много специален маршрут обратно към парка, хора. Завършваме обиколката, но имаме някои декори от Мумията, които идват зад нас. Този дълъг тунел, който се използваше за филма Мумията, като следващата част или каквото и да е. И технически не би трябвало да влизаме тук, така че нали, не казвайте на никого, но наистина искаме да разберем какво става, а е Великден, така че решихме да го направим, нали? Защо не? Да видим дали някакви зайци се крият в тази дупка. Да тръгваме ли? Добре, група, да вървем. О, човече, тъмно е, има боболечки и не виждам светлина в края на този тунел, хора. Това не е добре. Това не е добре. Какво гледате, хора? Има ли нещо на лицето ми? Какво? Това беше странно, доста яко, нали, банда? Да. И всички успяхме. Няма за какво да се притесняваме. Нека просто се уверим, че всички ще излезем, нали? Добре, кола 1 е навън, 2, 3 и 4. Ура, всички успяхме. Тук малко ми става тъжно, защото стигаме до края на обиколката, но преди да приключим за деня, трябва да се свържем още веднъж с Упи Голдбърг.